Здравейте! Сега ще ви покажа как да си направите регистрация в canva.com. Това е уебсайт, в който може да създаваме различни неща, свързани с дизайн. Може да се го изтеглите и като приложение на телефона, което да използвате. В него може да създаваме тройно сгъващи се брошурки, презентации, видеа и много други неща, които ще ви покажа в следващите клипчета, които ще кача в канала си. Сега, относно регистрацията, първият момент ви предлага да се логнете, т.е. да влезнете в собствения си акаунт. В случая дава опциите Login with Google, с Facebook и с Apple. Или ако сте се регистрирали с имейл и парола, също може да логнете по този начин. В случая ние нямаме създаден акаунт, в който да логнем. Аз имам, вие нямате, в момента създавате акаунт. Така че трябва да изберете Sign Up опцията, която е най-отдолу, за да си създадете собствен нов акаунт, който да използвате, в който ви се запазват проектите. Избираме бутончето Sign Up, дава ни опциите отново да влезнем да се регистрираме с Google, да се регистрираме с Facebook или да се регистрираме с имейл. В случай избираме с имейл, записваме си имейл адреса, с който искаме да се регистрираме. Второто поленце мисля, че не е задължително да го попълваме. Отдолу си избираме парола и започваме. Препоръчвам ви, след като си направите регистрация, да минете през имейл адреса си, за да потвърдите, че акаунтът е наистина ваш. Строго препоръчително и ще получите имейл от Canva. Просто трябва да проследите един линк, за да влезнете както трябва в Canva акаунта си. След малко ще ви покажа как аз влизам в Canva акаунта си, като съм си направила регистрация за себе си с Google профила си. Така че отивам на Login with Google, избирам Google акаунта си, логвам с него и какво виждаме? В момента сме в Home менюто на Canva, от което в дясно може да си изберем какъв тип дизайн искаме да създаваме. Последно съм създавала видеа, презентации, има опции за A4 документ, за YouTube thumbnailчета, за Instagram постове, Facebook кавери и така нататък. Тези опции ще ги разгледаме малко по-нататък. Готино е, че проектите, докато работим върху тях, се запазват автоматично и не трябва да се притесняваме за това дали сме запазили всичко до края. Тоест, автоматично запаметяваме, не отиваме си на All Your Designs в ляво и продължаваме да работим по това, което сме започнали. Надявам се ви е било интересно. Скоро ще създам други видеа, свързани с създаване на презентации, видеа и разни други неща, които може да правим в Canva. Надявам се съм ви била полезна. Чао, чао!